Ето ни отново в Майнкрафт. Имаше кратка пауза. Няма да казвам заради кой. Йони. Май не трябваше да казваш. Сигурно. Ще убил с врата. Аре. Дима. Ямам биш врата. Аре, лав минато. Аре, ще убил с врата. Аре, Бима. И наистина, ама има PvP може. Ще има биш врата. Пряма PvP. Какво общо има вратата с PvP? И какво общо има PvP тук? Пи. Аха. Аз съм запорчил. Вижте. От какъв къща е? Уоу. Не е лу. Сняг ли е? Виж. С лопата го изкопа. Сняг. Ай се бие с вратата. Не мога, набима тя. Чакай. Ще копаме само напред. Аз ще копам от страна. Да, ни Йонта беше тук тъкмо. Йонито какво прави? Правя си кефа. Нас не правиш нищо. Не, правя. Чул зомби. Чакай. Да го локализирам. О, е там е. Ари. Аз си се. Къде е? Там горе. А, да, вярно. Ари, аз идвам. Диги хол. Аре да завъртим тунела на страни. Окей. Аре да го оставим него. Give me some torch. Аре да отиваме, той ще се справя сам. Торчове. Вземи сам. Но тук ще си взема някакъв. Не, не дел там е, не дел там е. И после няма виждаш нищо. И дай ми. Що правя младежа? Нямам, свършиха моите. Той взел там. О, да.
Не само го премести. Пак се много мъч. Я си копайте ни отсам. Добре. Кой ти позволил да копаеш, бе? Махай за така. И аз. Аз да копая. Ще копаеш ти. Ако теб те оставям да копаеш, няма да намериш едно диамант за 4 века. Открил съм диамант. Ти ще станеш на диаманта, като откриеш диамант. Ще пее малко чаркол. Намерих. Ора, намерих метал. Айрон. И този. Чувам нещо. Wanna get in, fucker? Why the... Ня. Слушай така, че нищо не виждам. Сигурно съм открил още. И май ще паднеш. Просто служи. Морята, служи такова. Нямам то... Ще викна котката ми да гледа, защото тя може да вижда в тъмно. И за ко си го завъртял пак? Тунела, бе. Само на една страна го правим. Защо взимаш? Трябва ми. Добре, ще обера всички торчи от къща, защото ми трябва. Окей. Ай, кой тури от тази картина? Идвам с торчове. О, не. Само ни реве. Не, аз не ръба. Аз ви викам направо. Викам 64 къбълстон. Много малко. Що го издава цяло там, бе? Имам също айрон. Айрон! Абе, аз си го разкопах, бе. Аз тук си разкопавам и ти айрон. На. Видиш, у мене аз съм да смелтвам айрона. I'm going no. Какво? Аз също видиш какво? Аз Не. съм взел материали случайно с какво? С дърво ли? Какво? Не. Да.